Здравейте, приятели! Аз съм Милена, добре дошли в моя канал. Здравейте от сестра ми. Hello! В днешното видео, понеже наближава Великден, съм решила да ви разкажа за няколко държави, които, разбира се, празнуват по-различни обичаи, ако мога така да кажа, или по-различен тип празненства имат от нашия. Ние, например, боядисваме яйца на Велики четвъртък сутринта или на Велика събота. При някои дори яйцата не са характерни като обичаи, докато при нас са характерни. Бях планирала всъщност да ви разкажа за католическия Великден, но се отказах поради простата причина, че не мислих колко по-различно ще, освен че начело са различни, висшите им служители са различни титли имат от християните, от нас всъщност. За това не се спрях. Съм се спряла на 3 държави, които, разбира се, празнуват по различен начин Великден, и затова съм решила да ви покажа в Швеция, в Австралия и в Съединените американски щати, в Америка. Ще започна първо с Австралия. След това ще бъде Америка, като ред всъщност, последната ще бъде Швеция. Ще започна първо с САЩ. В САЩ, например, играчките, шоколадовите, като например шоколадовите яйца са по-характерни, докато при нас, например, ние боядисваме яйца, които са си снесени, ако мога да кажа, грейне там от кокошка. Докато при тях шоколадовите играчки и яйчица са по-характерни. Затова именно реших да се спра на тази държава. Ястията им са различни плодове и зеленчуци. Грей! Не там. Грей роби в кофата, затова го спирам. Техните ястия са различни плодове и зеленчуци, като картофи и различни други зеленчуци, докато при нас свежите салати, печеното агнешко и така натам. Това е всъщност за Австралия. Те обичат да ходят на църква, задължително посещават църква, но при тях пък, както казах вече, споменах всъщност във видеото, че шоколадовите мишки или други животинчета, като зайчета, например, са по-характерни, отколкото при нас, примерно, да, имаме шоколадови зайчета, но не са толкова характерни, колкото при тях. Следващата държава, както ви споменах още в началото, ще бъде Америка. В Съединените американски щати Великден се празнува доста забавно, ако мога да кажа. Всички деца от различните населени места се събират пред Белия дом и правят състезания с търкалене на великденски яйца, боядисани. И всяко едно дете отива там със своите великденски яйца, независимо колко на брой, и се прави състезание по търкалене. Нямаме информация обаче какво се случва с този, който се печели, и с тези, които загубят, но ако пък вие знаете, може да напишете отдолу в коментарите. Точно на такава подробност не съм се сетила да се спра, за което се извинявам. И това всъщност е за Америка. Не прочетох толкова разнообразни неща, само прочетох, че обичат да ядат сладкиши, което, разбира се, е при нас. И последната държава, както споменах, отново се повтарям, нали, в началото, това е Швеция.
В Швеция, ако следите Милена My Books of Beauty канала, ще знаете как се празнува горе-долу поне Великден там. Там боядисването на яйца е характерно също, поне в нейните видеа го видях. Или може би те мешат двата типа на празнуване, но характерното, което всъщност забелязах в тяхната държава е това, че самото яйце е един голям картон, като в този картон са сложен един голям бомбон, в който има вътре различни лакомства, които децата намират и след това ядат. Това е характерното. Правят по различен и разнообразен брой ястия, като те предполагам, че надминават 40-те ястия. Много ястия правят в Швеция и наистина техните ястия са по-разнообразни. Прочетох за някакъв сладкиш, само да не му сгреша името, понеже много трудно е Ями, мисля, че беше. Някакъв такъв сладкиш, който се прави с плодове и зеленчуци или нещо такова. Всъщност не знам точно как се произнася самия сладкиш, но мисля, че точно така беше, понеже името му беше страшно трудно. Прочетох информацията преди около час, може би, за да снимам това видео. Ако имате всъщност предложение, можете да кажете. В Швеция, поне на Милена My Box of Beauty видеята, видях, че яйцата също са характерни, всъщност боядисват се, но те може би пък мешат двата типа на празнуване на Великден. Но обещавам, ако имате някакви предложения за такъв тип видеа, понеже правих вече един път такъв тип видеа, как хората по света празнуват Коледа. Сега реших, понеже наближава Великден, реших да направя как хората по света празнуват Великден. Така ще ми е днешното видео, така ще му е заглавието. Това беше за Швеция, хора. Ако нещо не сте разбрали, можете да ми напишете в коментарите. Ако не е друго, то поне ще се постарая да опиша горе-долу нещата. Искам само да кажа за някои хора, понеже сега ще ме попитате за твитъра ми. Може би някой, понеже той е в описанието, но е активен по принцип, но аз загубих паролата и в момента е доста трудно да вляза там, така че май ще си правя нов, но да не говорим сега. За Туитъра и остана последната държава, за която всъщност да ви разкажа именно нашата държава, Република България, в която Великден също се празнува по един много красив начин. Въпреки че ние сме в тази държава, някои малки деца, които може би ме гледат, ако ме гледате, здравейте на всички вас, може би не знаят за някои обичаи, които се правят в нашата държава. И затова реших да се спра и на България. В България, както знаете, нашата страстна седмица започва от днес, Велики понеделник, и свършва след 6 дни, Велика събота. Велика неделя, извинете. Значи, започва в понеделник, днес, и свършва след 6 дни в Велика неделя, или така нареченото вече Възкресение Христово, Великден. В нашия календар всъщност имаме два най-красиви празника в годината, които са свързани с младенеца, с Исус Христос, а именно Рождество Христово и Възкресение Христово. Едното се празнува на 24
също 25 декември, а другото датата му се мени. Днес ще го празнуваме на 8, на 7 срещу 8 април. На 8 април вече, нали, след 12, 7 април след 12, вече хората ходят по църкви, обикалят и това са по принцип нашите традиции, но в къщата първото яйце, както знаете, се боядисва в червено, но трябва да има още едно яйце, което е боядисано в червено, което се оставя в църквата след литургията, която се провежда след 12 часа във всяка една църква във вашето населено място или в града всъщност, в който живеете. Всяка година предполагам, че се провежда такава литургия. Нашите традиции са, че от Велики понеделник Здравейте, приятели от Нов до Велика неделя ние спазваме различни пости. Аз, например, не мога да кажа, че ги спазвам, но вече приключих с държавите, сега обяснявам за България. Приключих с 3 държави, сега обяснявам за България. А за Швеция? Приключих с Швеция. Това видео ще бъде гледано около 4-5 пъти. Браво! 4 държави за 12 минути. Ами да, нещо такова, не беше толкова. Чао, хора! Как чао? Аз също не съм приключила. Еди, няма ли да бъдеш тук? Тук ще бъда, ама да ти пречам. Ти как смисъл казвам? Да, хора, ги го прекъснаме, забравих докъде стигнах вече. До постите. Аз не мога да кажа, че ги спазвам, но много вярвам в Бог. Така че, независимо дали спазвам постите, това предполагам, че не означава, че аз не вярвам в Бог. Да не пропусна някоя традиция. Мисля, че това е. Но ако имате пък някакви предложения за още такъв тип видеа, понеже така в миналото видео, което беше как хората по света празнуват Коледа. Да, слушам. Какво искаш? Стига де. Как хората по... Гиго, моля те да се изкажа, след малко приключвам. Как хората по света празнуват Коледа. Нямаше толкова много гледани, но все пак съм доволна и затова реших да снимам втори такъв тип видеа. А именно как хората по света празнуват Велик ден. Благодарна съм на всички, пак казвам, които се абонират за канала ми. Ако имате някакви предложения за видеа свързани с Велик ден и не само, може да напишете къде. Къде можете да напишете? Отдолу в коментарите или на лично съобщение в моите социални мрежи, които ще бъдат отдолу в бокса с информация, както винаги. Сега ще кажете както винаги, ама не. В последното ми видео нямаше социалните мрежи, поради простата причина. Че промените не се бяха запазили напълно и останаха само части от описанието, именно как ви благодаря в него, как ви призовавам да се абонирате и така натам. Обичам ви наистина и съм благодарна за това, което правите за моя канал, за мен самата, за моите видеа и... Хора, май това е най-краткото видео до сега. За абсолютно всичко. Не ми е най-краткото, имам и малко по-кратки. Я кажи Вълга ти по колко минути? Ако имате ми, имам по 30, имам по 40, зависи. Но съм благодарна, сега ще ви взема, за да мога да свърша видеото. И как сега? Как сега ще ви взема? Само да видя как да ви взема. Само да не ви бутна, Ето ме! Благодарна съм наистина за това, което правите за моя канал и за това, че гледате видеята ми. Сестра ми, какви са тия въпроси? Да, благодарна съм на теб, защото заради теб започнах да снимам видеа, заради теб има толкова гледания в канала си. След
точен брой дни. 27 дни канала ми... Днес е 2, нали? Да, точно така. 27 дни канала ми прави 1 година. Yes! Хора, кажете да вземе торта. Не мисля да правя това, но ще видим. Зависи 29 април. Тогава, както знаете, ако ме следите от отдавна и ако ми следите информацията, описанието, знаете, че съм член от 29 април 2017 година. Тогава ми е създаден канала. Да, хора, за да приключа това видео, да не стане наистина 30 минути, ще ви кажа, ако случайно съм забравила някоя традиция или искате за някоя друга държава, напишете в коментарите или на лично съобщение в социалните ми мрежи. Ако нещо не харесвате видеята ми, отново напишете, защото за мен е важно вашето мнение. Затова, ако нещо не харесвате в моите видеа, освен това, че не ги обработвам, напишете в коментарите. Това беше всичко от мен. Тъй като знам, че гледаш за госпожата. Що не казваш? Какво за госпожата? Гиго, това не се казва в обществен видеоклип. Само Добре. да съобщя. Пиши налично. Вече забравих къде стигна. Да, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако това е така, знаете какво да направите, като дадете палче нагоре и се абонирате за моя канал. Благодаря на всички, които се абонирали, между другото. Благодаря на... Отново ме пита. Казах още в началото. На кого благодаря. Сега ще ме принуди да гледам видеоклип. Благодаря и на Грейчо, който неотлъчно е до мен. И постоянно. Постоянно не ми участва във видеята. Наистина съм му благодарна, Грей. Благодаря ти. Да, хора, нейния канал ще е в описанието и така натам. Ще приключвам. Знаете какво да направите, пак казвам, като дадете палец нагоре и се абонирате за моя канал и натиснете камбанката, за да получавате известия. Ако сте с мобилен телефон, ако сте с компютър, не забравяйте да сложите отметка до бутона за абониране, за да получавате известия за всяко едно мое видео, което качвам в канала си. Подготвила съм няколко влога, така че ги очаквайте, може би след Великден, не съм точно сигурна. Надявам се... Това винаги го има в описанието. На всяко едно видео канала го има в описанието. Какво? Това в мое видео ли трябваше да го обявиш? Няма да спираш я вразума. Напротив ще те вразума. Да, хора, приключвам. Благодаря ви, че ме гледате. Благодаря ви, че се абонирате. Благодаря ви, че ми пишете хейтърски коментари. Благодаря ви, че въобще коментирате. И благодаря. Благодарна съм на себе си и на сестра ми, която беше така добра да ме научи да снима видеа. Беше така добра да ме научи, че YouTube е нещо, което може да те зарадва и може да запълни своето ежедневие. Thank you, sister. Да, видеото вече ще стане прекалено дълго и не по темата, затова това беше от това видео. Ако случайно нещо не сте разбрали, можете да ми пишете в коментарите или в социалните мрежи. Обичам ви и наистина съм горда, че имам YouTube канал и че вие ме гледате. А сега ще приключвам. Чао! Абонирайте се, ако видеото ви е харесало.